Интервю с Брайан Бенсон, СЕО компании Aurum. 27 години професионален опит в финанси, криптовалути и блокчейн технологии. Работил за Морган Стенли. В Binance бил изпълнителен директор за Латинска Америка в период на динамичен и ръст, когато тя се превърна в милиардна компания. Поканен в финансовия съвет на Forbes. Можете ли да ни разкажете за Aurum? Да, разбира се. Aurum е финансова компания, ориентирана към изкуствения интелект. А то означава, че ние сме екосистема от различни продукти. Имаме борса, необанк с карти Visa, която свързва криптовалута с фиат за всекидневно плащане и тегляне, както и доходни продукти, които използват изкуствен интелект за провеждане на търговия и управление на средства. Имаме и реални активи като злато в цифров вид, подготвяме и инвестиции в недвижими имоти. Идеята е, че докато парите ви стоят в приложението, те постоянно да носят доходност от AI стратегиите. В същия момент, в който изкуственият интелект генерира печалба, тези пари веднага се появяват по сметката на картата ти и можеш да отидеш да си купиш нещо с тях на секундата. Всяко действие на потребителя създава реална финансова стойност. Основно ние сме компания, която се стреми да използва изкуствения интелект, за да постигне по-добри финансови резултати за всеки. За кого е предназначено? Всъщност е за абсолютно всеки, но на първо място за хората, които търсят пасивен доход, които искат най-добрите инструменти и услуги за защита на своите криптовалути, за тяхното увеличаване и използване в реалния всекидневен живот. Когато започнах работа в Binance, масово хората са казвали, че биткоин е измама, балон и че не става за нищо. Днес обаче криптото е официално признато от големите фондове на Уолл Стрит чрез ETF. Днес вече има ясни лидери в криптоиндустрията. В момента се случва абсолютно същото с изкуствения интелект във финансите. Хората са скептични, защото казват, интернет е пълен с ботове, които ти взимат парите и изчезват. Заради лошите примери хората изхвърлят бебето заедно с мръсната вода, не забелязват истинската технология. Големите инвестиционни банки и хедж фондове на Уолл Стрит използват тези AI технологии и машинно обучение от десетилетия, за да печелят милиарди. Днес изкуствен интелект в финансите е нещо напълно реално. Днес имате възможност да инвестирате парите си в доходен продукт, който наистина работи. Целта на Aurum е просто да опакува тази професионална технология в лесно приложение, достъпно за обикновения човек. Как отличавате солидната фирма от обикновения маркетинг и хайп? Първото нещо е да имат реални клиенти. Голямото заблуждение на много фондове в криптопространството дойде от периода, когато можеше просто да пуснеш токен без продукт и той да направи милиардна оценка за седмица. Ерата на този тип инвестиране приключи. Пазарът се промени към по-добро. Днес средата изисква да изградиш реален продукт и реални приходи, точно както класическа компания на Уолл Стрит, и чак тогава да мислиш за токен. Много повърхностни фондове, които разчитаха на бързи спекулации, вече изчезнаха и ще продължат да изчезват. Остават сериозните строители на продукти. Реалността днес е, че трябва да създадете продукт, който има реално приложение и може да решава реални проблеми. Първата стъпка – да имате продукти и услуги, които хората искат да използват и които започват да показват реален ръст. Aurum вече има 170 000 клиенти. Компания, която вече преминала началния етап и иска да ускори растежа си. Изкуствен интелект дава невероятна възможност на хората да използват тази технология, без да се налага да я учат от нулата. Той е прост и лесно разбираем. Човек може да се научи да го използва за броени минути. Преди 1 или 2 години трябваше да сте технически подкован и програмист, за да знаете как да настроите тези системи. Днес можете просто да влезете в приложението и да натиснете един бутон. Точно това изграждаме в Aurum. Технологията се приближава до обикновения човек. Нашата цел е да елиминираме сложността и да го направим толкова просто, че всеки човек на Земята, който има телефон и достъп до интернет, да може да го ползва. Брайан, ако погледнем традиционните дигитални необанки като Revolut и Monzo. На тях им отне около 10 години, за да влязат в масовия поток. Според вас колко време ще отнеме криптобанкирането? Мисля, че то вече е тук. Големите традиционни необанки имат невероятен успех,
някои достигнаха милиони потребители, но те тепърва се опитват да добавят крипто към старите си приложения. Ние в Aurum правим точно обратното, ние сме криптонативна, криптопърва дигитална банка. Ние не вкарваме криптовалутите в стара, тромава традиционна система. Ние започваме директно от криптото и Web3 сигурността, а след това добавяме класическото банково изживяване. Това ще се случи изключително бързо. Стартирахме нашето необанк приложение, защото това най-бързият и сигурен начин да стъпим на пазара. Растежът, който видяхме през последните 3 месеца тук в Aurum, е живо доказателство за огромния глад на пазара за истинско криптобанкиране. Традиционните банки първо трябва да преминат през десетилетни регулации в старата система, преди изобщо да предложат иновативен продукт. В децентрализираните финанси моделът е друг, първо пускаме работещи и сигурни продукти, а след това намираме най-подходящите юрисдикции, в които да ги интегрираме законово. През следващите 2 години ще видите огромна вълна от потребители, които ще се преместят от традиционните дигитални банки към криптонеобанките. И Aurum има амбицията да бъде лидер в това пространство. Процесите ще се развият много бързо. Достатъчно е да погледнем какво се случи на световната сцена само преди броени дни, иранският риал буквално се срина за една нощ. Колко още национални валути ще се сринат през следващите години предвид икономическата нестабилност и войните по света? Реалността е, че тези кризи тласкат хората към криптовалутите. Вижте Аржентина, там приемането на крипто е масово поради бруталната инфлация и обезценяването на техните пари. Хората имат крещяща нужда от алтернатива и криптонеобанките са точно това. Опитайте се да си представите огромна традиционна банка, която се опитва да внедри изкуствен интелект в остарелия си софтуер, това е практически невъзможно за тях. Трябва да започнете от нулата и изкуствен интелект да бъде вграден в самото ДНК на компанията. Затова в това пространство навлиза вълна от огромни инвестиции. Какво трябва да запомним от това интервю? Че хората трябва да започнат да се отнасят към финансите и новите технологии изключително сериозно. В миналото критиците крещяха, че криптото е само за престъпници и отмиване на пари. Да, престъпниците винаги първи се опитват да ползват най-добрите технологии, но това не определя същността на самата технология. Днес ние показваме на света, че изграждаме реални, полезни продукти, истински услуги и легитимни финансови компании с изкуствен интелект. Това е бъдещето, което ще остане и ще расте.